A guverra não parece. What? Mesa, gledajte mađu. Izvam, izvam. Mađu. Trajme za Bobov čovjek. Odmah se. Nisi 37. Stana. Pak ne preci. Gledajte li crna mail? Gledajte li go? Da. I'm gonna rape him though. Good office. Esa, esa, esa. Preci to. Preci ne kupreš to. Thank you, Adash. Eleva, eleva na rafte. Thank you, Adash. Someone else. What the fuck? Okay. Oh my god, that's a rose. That's a rose. Is that a racket in your pocket? Nah, bitch, it's my dick. Hug the two vek. What? Viva check. What's this? Is she go? Fucking. Бях 3 от 0, кога станах 4 от 4? За колко говори като... За колко говори като е... Къв беше Тодор, не Тодор жив. О, не, футболиста. Тодор жив. Пускаме ей тука точно. Няма да. Да, има уорта. И пак няма го убит. О, майко! О, майко! Исак. Никой не се възползва от перфектите ми каминги. Виж го, чек, виж го. Виж го. Виж в момента сме дори мога. Беге. Не, но там... Как... You died for my sin. Ай... Oh, fuck, аз съм спорт. Ай, ища... Беге, кой ти се сам? Кой да бега? So, fuck you guys. Що? Защото му се бе. Що? Защото е момче, I guess, for help. Що? Защото ти се е родил. Що? Защото майка му баща му са се ебали. Те са му. Що? Excuse me, what? Защото ти е майка и баща. Окей. Аз идвам. Уху! Що си направил, ма? Те разкъса, бе. Анално, като Бразилия. Митак, плиз. Митак. Кой е? Ел човек е мисля. Ева тук. Не, не ми трябва да правя. Трябва да взема супер сед. Слайдинг дорс. А, what? Беби! Искам да видиш как се хвърля това. Как се хвърлят мрежи. Още една. Туф!